Здравейте, момичета! Аз съм Златка Райкова. Някои от вас ме познават като модел и плеймейт, други като участник в Big Brother, а трети като готината мацка от корицата на списанията. Истината е, че под всички тези етикети аз съм просто жена. Винаги съм била много критична към себе си и външния си вид. Въпреки че се харесвам, аз не спирам да упорствам и полагам нечовешки усилия за себе си. Понякога е много трудно. Никога не бих си позволила да взема нездравословни стимуланти, за да се справям с това по-лесно. Реших да потърся нещо здравословно от природата. След няколко неуспешни опита, аз най-накрая намерих точния продукт за себе си. Сега ще ви разкажа защо. Бислим е здравословен продукт от ново поколение с моментален ефект. Ускорява метаболизма и дава бързи резултати в редуцирането на излишните килограми. Притежава уникална формула, съчетава фурскулин, ябълков пектин, малинови кетони и екстракт от стевия, караща тялото да елиминира излишните мазнини и то по съвсем естествен начин. Продуктът се отличава с синтезирано действие през нощта, което означава, че отслабваме дори когато спим. Предимство е активното му действие първо върху проблемните зони. Аз взех правилното решение за себе си. Не спрях да спортувам, да се храня здравословно и не лишавам себе си от нищо. Просто се доверих на Бислим. Бислим – отслабва и здравословно, препоръчано от мен, Златка Райкова.